Здравейте, мили хора! Как сте вие? Надявам се да сте добре. Аз съм много добре, защото току-що тя пристигна и е в моето антренце. Тази прелест. Чаках е толкова много време да дойде при мен. Сега ще се насочим към хола да разпаковаме и да видите какво съм си взел. Така, тук имаме една тавичка, която е доста хубава, чиста новичка. Сименци! Айде! И какво още има? Има някакви лапки. Има две метални решетчици. И също така си имаме нещо като дълъг шиш, с което да правим печени пилета. Това е за почистване, най-вероятно. Не съм 100% сигурен. И още някакви джаджи тук. Но както и да е, това са просто пълнежа. А ето е самата торта. Новата ми красива електрическа печка. Сега ще отворя за първи път пред вас. Да видим отвътре какво се случва. Всичко това е неръждаема стомана и е супер, супер иха. Какви мазни петънца ставам с ръката си. Супер студено е, това исках да кажа. Ето ги долните реотани, виждате. Има една огромна вентилационна система тук отзад. И отгоре също има реотани. И това нещо отстрани има 1, 2, 3, 4 рафчета, на които мога да си слагам и тавичката, и другите решетки. Всичко е супер семпл. Ето виждате горна температура, т.е. на горните реотани, на долните реотани. Дали да се използва вентилационната система и дали всъщност да се върти онази джаджа, която ви показах, която прилича на шиш и можете да се забучите. Ето е тук, дано се вижда добре, точно от едната страна и от другата страна има същия отвор. Така че иска да споделя с вас този много специален момент, защото от много дълго време наистина исках да си взема някаква фурна, която да ми върши всъщност работа, защото не знам дали сте забелязвали до сега, в повечето ми клипчета, в които готвя, нямам толкова много рецепти, които изискват употребата на фурна. Тоест, каквото и да пека, то е било нещо по-елементарно. Например, имаше едни сладки тарталети, имаше пиле с картофи, което беше преди няколко месеца, но като че наистина често не качвам такива рецепти и си има причина, защото сегашната фурна е абсолютно отвратителна, нищо, че е нова и хазяйна я беше купил преди половин година, за абсолютно нищо не става и отвратителна. Та именно за това аз реших да инвестирам в този малък звяр. И аз съм изключително щастлив, наистина нямам търпение да я включа и да видя как ще изпече определени продукти и неща. Ето вижте как изглежда. Пиеш копиленце с картофки. Нищо сложно, с малко мазнинка и подправки. Ето виждате отдясно, този е по-препечен спрямо другите. Другите са като че ли малко по-добре. Филенцето ми изглежда перфектно, но всъщност аз го завъртях един път това. И според мен вече ще да е готово, но със сигурност ще трябва още малко да изсвикна. Няма как от първия път перфектно да се получи всичко. Но както и да е, просто исках да ви покажа какво се е случило при първото му печене. Така че ви пожелавам щастлив ден, весело готвене и на вас и ще се видим следващия път.